Здравейте хора, ние ще играем на Skyward с моят приятел Слагур. Не го виждам, ето е пред мен. Ето, виждам с хака, боса е хак или пул парче, панда. Панда, пор бе. Пор. Така, това ми е първият клип в канала. Може да И го кой качвам. няма да го качи? Да. Ще заснем Генисински, когато Авера му е без хак и му донесат новия микрофон, който поиска. Абе, Алекс, чуваш ли напрям, че не като говоря? Не. Защо го чувам, като си правя клиповете, не мога да разбера. Да знам. Така, аз чувам към средата. Всъщност не. Да, аз чувам към средата. Няма да им благодариш, бе, как си стегнеш в рапс. Факай се, умрях. Аз умрях, брат. Добре, чакай, аз да идвам. Йеее! Аре да играем на СКБ-2. Добре. Сега ще играем някакво СКБ, не знам как е цялото ми име, но... Чакай, сега ще го кажа как беше. Въобще малко, че го забравих. Ето, така са два. Ела, виж, ела тук така, либра. Supercraft Brothers. Кой ела тук така най-горе, дете? То вече Да. няма хора. То вече няма хора. Ето, така се казва. Заради днес си играем Supercraft Brothers. Да, Supercraft Brothers. И измаха го. Ела тук накрая. Нема хора. Да, в края няма. Виж едно 4 лайбъра. Айде, влязох. Алекс, сега се пази. Не трябва да стоиш до мене. Избери си клас. Да. Клас. Чакай само да видя мапа първо. Трябва да го видя. Значи тук това ще бъде много ясно. Blaze. Пише в описанието, ако много ясно го кача. И падам. И аз имам канал, но няма да го казвам, защото ма е срам. Да, той е хакера. Почнахме. Сега гледайте. Пул парти се пробваше да ме приби. Аз искам сега да го килна с хака си. Какъв си Стига ли, Алекс? Човек, ти ме атакуваш, че първи беше. Ти ма стрелна. Не знаеш, че си тя, де да знам каква ти е класата. Там са бити, кой печеля? Де да знам. Той умря. Майко наш не изкъса да ти играеш с хак, бе. Че умре, ти имаш това дейта ли? От кога е? Те напротив изядоха, Значи защо си изтегли хак? Не мога да разбера. Защото си по-забавно. Да. Да ги мача всички. Аз съм идвам с мир. ОМГ. Браво е. Хак. То се долу. Ще му разкажа играта. Ото. Умря ли? Йоня вече е мъртъв. Не има още животи. Не, има един, дето е мъртъв, де. Да. Остана, бе! Самоубих се. Ти ме едно изяди, бе. То се долу. Удрям го. Удрям му таванчето. Този няма се измъкни. Остана е. Прокилна го. И този почти се садна. Здрасти, Авер. Кой сега взима победата? Дай, аз че ти винаги можеш да я вземеш. Добре. Направо искаш да се самоубивам. Да. Бих. 19 кила и 25 дейта. С 324 кила, 166 дайта. Да, добре. Баям. Знаеш ли кой? Този път ще бъда Ендерман. Аз много го Аз харесвам. този път скелет.
този скелет е много силен. Човек, вземи си Блейз, ти просто ще стреляш по 1 милион стрели огнени някакви. Не, Блейза, като съм с Блейз накикват. И ай, ще пробвам, отдавна не съм пробвал. Ай, Блейз. Че аз забравих, че снимаме, брат. И аз. Така. Значи скелет. Значи, последни си... Аз съм Блейз. Кокошка! О, да, вече не ма кикват с Блейза. Камо! Аз съм долу. Аз съм средата. О, кокошката. Опи го. Help! Come with me, bro. Ай, Евгений, си много сакана, брат. Те вече бих. Аз разпиша. Този е там до тебе. Умри. Дай да се стрела. Умри. Не. Ай, гач кокошката е. Много бяга за кокошка. Ох, кой ме уби, бе? Някакъв с снежни топки. Остана. Някакъв с снежни топки. Ай, разкарай се, бе. Аз умрях. Алекс, ще отмъщавам за тебе. Килнах го. Ох, за тези снежни топки, бе! То си някакъв как ви, брат? Джиел го знам. Не, бе, това е кит. Доста скъп кит. Като играеш, може да си ги купуваш. Аз събирам сега за 150 Джеймса и имам там 50 или бяха колко. Алекс, до тебе спалнах един от враговете. Ето го, някакъв кокошката, видях кокошката. И че виждам, че я видя. Колко здрав. Двамата ли останахме? Не. Май, где я знам. Не, двамата останахме. Дай пак. Добре. Виж килнима. Виж колко може да издържи лъка ми. Виж сега докато се щупи. Къде е да е мишената? Някъде, где я знам, това дай. Това дете е средата. Окей. От тук лечи ли си? Не. Виж и тука. Тук що не си лечи, бе? Ма ти виждаш какво правя? Че малко се гледам на F5. I kill you, what are you doing? Елата килна, брат. Кофа с мляко, взех кофа с мляко, ще се пина. Че още снимаш ли, бе? Да, брат. Но те я знам, но не говорим път там, кой един ютубър Джидо ти беше казал, че трябва да го победих. Беше казал. Тук много... Опа, аз чувам на този знак. Той беше казал, че много трябва да се говори да такова, обаче ние сме някакви мълчаливи. Ема, ние в момента не заснемаме. Снимам... много яка. Ама имам предвид, че няма да качваме. Да, ама ще видя, може да го кача. Само качиш. Между другото не прави много големи клипове. Добре, защото си има твърде много пространство. Добре, и за аз откъде да го таковам? Пак е в 9. Ама колко време трябва да видя, за да таковам? Имаш право на